Алехандро Лево, нов авторски коктейл с името Рио. Съставките за коктейла са Собиески крембари 30 мл, 20 мл пасуа ликьор. Един много интересен ликьор, който перфектно се съчетава с портокал. И ние сме избрали сок от портокал. Вие може да го съчетаете с прясно цеден фреш. Количеството е около 100 мл портокал. Шейкваме с помощта на тин и във висока коктейлна чаша изливаме съставките, последно изсипваме и леда. Коктейлът Рио ще се състои от 3 части. Долната част с помощта на гренадин ще оцветим в червено. Горната част ще е по-бледо и последната фолата ще оформим синята част с помощта на гренадин, сода и червенски. Целта на содата и на водката е да задържат синята сладката част в горната част на коктейла. Преди това ще оформим декорацията за коктейлът, който е от резен портокал с мараскино и крайната част на портокала изрязваме, с което оформяме нещо като чедърче, много интересна украса. На сабичката и това е декорацията на коктейла. Бавно изсипваме синята част в фолата, изтегляме пяната на коктейла до ръба на чашата. Виждате, коктейлът придоби много свеж вид. Коктейлът Рио, Алехандро Лево, авторски коктейл за този месец. Много свеж. Надявам се да може да си намерите съставките, да го направите, да го опитате. Да разберете колко свеж е той, колко интересен като вкус. Съставките са Собиески крембари, червен собиески обикновен, пасуа ликьор, гренадин, ликьор от нар, синьо кюрасо, сок портокал или фреш портокал, малко сода и това е коктейлът Рио.